всички. Добре дошли на последната пресконференция на старшия на Ботев Душан Геркес. След като Ботев Плоев победи с 1-0 Хебър Пазарджик. Ще дам първо думата на старшия треньор, след това вие ще може да задавате въпросите си към него. Добре вечер на всички. We finish the half season in the best way. Добре вечер на всички. Завършваме полусезона по възможно най-добрия начин. And, we know that always the last game it's before holiday before Christmas is always the most difficult. Знаем, че тази среща бе последната преди празниците и беше много тежка за нас. Знаехме, че тя ще бъде такава. Especially because we have very good positive way the last games and normally one time it can happen to break this. Защото последните мачове ние се справим много добре и бяхме опасени, че евентуално днес не може да сбъркаме. Затова мислихме, че ще бъде много, много среща, трудна среща и каквото и без нас. And we show especially in the second half that we deserve, well deserve to win. We could score more goals. And I'm happy how players, especially in the second half, they play today. Щастлив съм от състоянието на отбора. Специално на второто време показахме, че заслужаваме да вземем тези точки в срещата. I want to give best regards to my colleague Любо Пенев and good luck in the future and also to Хебър. I hope they will fix their problems. Искам да поздравя моя колега Любослав Пенев и да му пожелава успех за напред, както и да поздравя отбора на Хебър и да пожелава успех и дано да се оправят нещата при тях. And big congratulations for my players and big congratulations and big thanks for all the people that they came today to support us. Искам да поздравя и моите играчи, най-вече всички фенове, които дойдоха днес да ни подкрепят. А преди да сядаме тук, как оцените шансовете за първата шестица? Of course we are near now. We just need to good rest, good well prepared in preparation and game by game. По-близко сме сега до шестицата. Мисля, че с постоянство, с добра... Първо трябва да се починем, да се подготвим добре и след това вече ще видим. Но сигурно сме една идея вече по-близо до Токио. Добре, най-напред поздравления за победата. Бъдете матча ви господарите без Рангла, която е добра серия. Пропусна да ви попитам в Кърджали, какво казахте на чистата, защото отборът през толкова по време игра много по-добре и спеше и победата. Какво казахте на почивката днес, защото престолът по време гората изглеждаше по-добре. Благодаря за честитки. When you have these positive games in the last period and you have some young players and it's normal sometimes to happen to go in the game not in the best way. Вижте, когато имате възходяща линия и отбора положително последните мачове, имайки по-млади играчи, които пускат грешки, напълно нормално да се получат такива неща. And for this reason I'm here. Sometimes we change tactic things. Sometimes like in Kırjali with the energy in the dressing room in the good way and they show after what we want. Затова съм тук, по някой път на повремената разговарям на висок тон. Но в крайна сметка това е моята работа. Каква беше причината за липсата на Антуан Барлайн? Ще бъде ли част от отбора на Ботев Пловдив, който е полетел? Антуан Барлайн, after the last game in Arda, in Kırjali, was having one kick in the knee. And he couldn't, he tried to train before cup and now, but he was not ready to play. Кърджали той получи удар в главата, след това той не тренира пълноценно, пропусна среща в Търново. Затова и днес отново той не бе налечен. In his knee. Но не давайте. Коляната. Разбирам банко. Ако продължим с персоналните по-скоро защитвания, Йонас там какво състояние, тъй като се не може да играе Антонио Пейера на позиция, на която не е типична за него. Централна защитник. Оценка ли чува задоволен си от това, което направи Пейера в защитен план, не само че вкара гол. Jonas Tamm had also injury last game in Etar, in Veliko Trnovo muscles, and he will be ready when we start in January. Той получи много травма на
тъно, за това пропусна днес среща. Ще видим как ще почне подготовката с него. Honestly, I was thinking a lot because Pereira in the middle give us too much confidence balance. And I was thinking long lot to put one young from academy. Антонио Пареро ни дава сигурност в средата на терена и аз също помислих да играя с момче от академията днес. But sometimes, you know, it's to play with the two young in defense and the last game it's they will get the chance. And Pereira with his experience playing from behind and I think he played great on this position. We make good choice. Аз мисля, че направих добър избор с Пареро като центърнашник. Той наистина ни дава голяма увереност и днес го показа. Вижте, за да играе с играч от академията, последен матч преди паузата, може би бе твърде рисково, затова и не го направих, но съм удовлетворен представянето на Пареро. Доволен ли си от представянето на Макнезе? It will be perfect if he score, of course, but one striker to go in the chances, this is something good, he work for the team. Sometimes is also luck and he could score today 3 goals and be man of the match, but I'm very happy, he's very professional, hard worker and it's very important member of the team. Той е изключно важен играч, аз съм доволен от неговото представяне. Днес той имаше възможност да отбележи 2 или 3 гола. Работа на брателите е да правят положение, да създават опасности за противниковата защита, но Мартин е уникален професионалист и съм много доволен от него. Кертиас, поздравления за изключително стратегическата победа днес, за прекрасния полусезон на Ботев под ваше ръководство. И ако можете, все пак нещо сигурно, което предстои за предстоящата подготовка, да кажете някакви тон, идеи. Благодаря. We will start 4 of January, the first training. Първо тренировка след подновяването ще бъде на 4 януари. We'll be 2 weeks here and after we go to Turkey. Две седмици отбора ще се готви тук в Пловдив, след това заминаваме за Турция. About transfer, that I'm sure that you are everybody interesting. It's depend of the transfer if we sell somebody, but also will not be big changes because January winter time is always difficult to find the players. Относно трансферите, нещо, което съм сигурен, че вие всички очаквате да чуете. Те ще се случат при различни обстоятелства. Ако продадем играчи, може би ще дойдат нови, но знаете, януари месец е много трудно да се намери качественото попълнение. But for sure we will try to bring because every team need fresh players, fresh blood in the group. Но сигурно ще се опитаме да се подсилим с нови футболисти, защото всеки един отбор има нужда от нови попълнения. If you remember when I came, I didn't promise too much. I promised hard work, that I'm not a magic, and I said that something similar I have in Cyprus, similar team, I Limassol, similar fans. I'm very happy. I cannot hide this that. This is the things that every coach, every player work, you know, to... I just need to say them that big thanks and that we will continue to work hard and we hope more happiness in the new year for both the fans. Много огромно благодаря на нашите привърженци. Ако се спомняте при идването ми, аз не обещах много, но обещах здрава работа. Казаха, че не съм магиосник и че не мога да променя драстично нещата. Но съм много удовлетворен, съм много щастлив. Това, което мога да им пожелая, много голямо благодаря на тях за подкрепата и през следващото година ще продължим да се трудим и най-вече да имаме още много повече за радост. И това вече не е въпрос. Днес се обсреща и